9 ще дебютира Ибрахима Кума Гай, футболистът от Сенегал, който наскоро бе привлечен в армейския тим и днес ще направи своят първи мач с фланелката на ЦСКА. Повече обаче съставите след малко. Леончик, Милевски, право на главата на Светло Георгиев, Пенев към Лечков. Добро подаване към Моке. Сега топката стига до Христо Янев. Ще бъде ли това нещо опасно пред вратата на Шахтьор? Не успява Янев да не засочи точно топката. За малко не си я вкара във вратата. Бранител на Шахтьора. Това беше най-добрата атака на ЦСКА за цяло първо полувреме. Вярно, малко случайно тази топка стигна до Христо Янев. Надясно, но ударът му нямаше нужната точност. Методи Деянов. Отляво тръгва Шимов. Пасът обаче е за Любо Пенев. Лечков пак си поведе силно. Таким образом, 23 числа в Борисе в 18 часов начнется игра ПАТЭ Динамо Тбилиси. И здесь на стадионе Динамо в 19 начало матча Билшина Ружом. Святослав Петров. Удари това 1-0 в полза на ЦСКА. Ето го този гол, който най-после дано да сложи нещата по местата. И Владо Манчев напълно оправда ролята си на жокер. 20 минути след началото на второто полувреме ЦСКА повежда с 1-0. След асистенция на Святослав Петров. Манчев се измъкна тук от либерото Милевски. И нямаш никакъв шанс за реакция вратаря Мартьошкин. ЦСКА повежда с 1-0 срещу Шахтьор. 20 минути след началото на второто полувреме успя напълно с тази смяна до тук с порух Никодимов. Хамидов. Нищо не постигнаха след корнера футболистите на Шахтьор. Сега с топката е Любо Пенев. Методи Деянов. И малко не стигна на този гол, на този удар да стане гол. 2-0 щеше да означава край на интригата в тази среща. Полузащитникът с номер 9. Именно той сега е с топката. Загуби обаче срещу Слав Петров, след което го контузи. Сега Манчев е възможно да напредне. Няма засада. Владимир Манчев. И градата този път помогна на Мартьошкин. Иначе всичко в този матч вече щеше да е приключило като интрига. Малко не стигна на Владо Манчев да направи дула в този двубой. Ето, измъкна се от капана на засадата. Мартьошкин изби в градата. И след това топката напусна терена в корнер. Опасно бе това центриране. Мартьошкин пак се оказа изненадан. Деянов. Много центриране. Пак грешка това обаче. Гол. Гол за ЦСКА. Играчите на Шахтьор спряха в очакване на засада, само че съдията посочва центъра. 2-0 за ЦСКА в тази минута. Всичко свършва. Не е тази камера, която ще даде представа дали имаше засада в случая на Стефан Джилио, но това няма никакво значение. Голът си е в полза на ЦСКА и той си е признат. Армейците повеждат с 2-0, абсолютно сам. На празна врата Стефан Джилио. Тима от миньорския град Солигорск. Ако с нощи Левски гостуваше Нада, то днес ЦСКА гостува на Рая в Минск, но тази топка спира в мрежата на Ненад Лукич. Цял мач нямаше удар към неговата врата и първият точен се превръща в гол подрез. Намалява резултата 1-2. Игру команды Шахтер Солигорск, к сожалению, у нас не получилось повтор. Настолько неожиданный был удар от Дмитрия Подреза. Ну смотрите, пожалуйста, наша программа. Давайте еще раз не повторяйте, пусть он еще один забьет. Да, Спорткурьер. 1-2, Шахтьор. И международные удары, как мы говорим, она умеет держать. Грешка. Святослав Петров. Наляво Манчев. Голямо пространство пред себе си Манчев. Ще бъде това не втори гол от срещата. Топката пак не успява да попадне в мрежата. Герой на матча Мартьошкин. Най-добрият на терена за Шахтьор. Вратарят и капитан на тима отново спаси своите. Я не знаю, кого Блана поставь, он не подстрахуется в таких ситуациях. Просто невозможно. И в този момент двубоят завърши. Шахтьор ЦСКА 1-2.
Владимир Манчев откри за армейците в 64-та минута. Джилио направи 2-0 в 82-та, а 2 минути по-късно в 84-та резервата по Дрес оформи крайното. Така ЦСКА печели с 2-1 този двубой срещу Шахтьор. Виждате статистиката в матча 19-5 удари за ЦСКА. Това означава, че 2-1 е